Ослепеното чудовище. В далечна земя, обградена от мрачни гори и стръмни планини, се разказвала легенда за страховито чудовище, което обитавало пещера на върха на най-високия хълм. То било огромно, с люспеста кожа, остри нокти и огнени очи, които можели да видят и в най-дълбокия мрак. Жителите на близкото село живеели в постоянен страх, защото чудовището често слизало от хълма, за да открадне техния добитък или да плаши децата. Но никой не се осмелявал да се изправи срещу него, защото казвали, че никой не можел да избяга от погледа му. Един ден младо момче на име Дарен решило, че трябва да сложи край на този ужас. То не било нито голямо, нито силно, но било умно и вярвало, че умът е по-силен от всяко оръжие. Чудовището може да вижда всичко, но дали може да се справи, ако изгуби зрението си, размишлявал Дарен. Той решил да използва хитрост. Събрал в торба малко огледала, пепел от изсъхналите дървета и светулки, които успял да улови през нощта. Дарен се изкачил до пещерата рано сутринта, когато слънцето едва започвало да огрява земята. Влизайки вътре, той почувствал как въздухът става все по-студен, а тъмнината по-плътна. Чудовището го забелязало веднага. Огнените му очи блеснали, осветявайки пещерата като факли. «Кой се осмелява да дойде в моето жилище?» изръмжало то. «Аз съм Дарен», отвърнал момчето спокойно. «Дошъл съм да сложа край на твоите злини». Чудовището се изсмяло силно. «Ти, малко момче, какво можеш да направиш срещу мен?» Дарен отворил торбата си и извадил едно от огледалата. Той го насочил така, че светлината от чудовищните очи се отразила право към тях. «Какво е това?» изревало чудовището, заслепено от собствената си светлина. Докато чудовището се опитвало да разбере какво се случва, Дарен хвърлил пепелта във въздуха, която направила въздуха около очите му непроницаем. После освободил светулките, които започнали да се движат наоколо, обърквайки чудовището още повече. Когато чудовището най-накрая успяло да отвори очите си, не виждало нищо. То било ослепено от комбинацията от светлина, пепел и заслепяващата му самонадеяност. «Какво направи с мен?» викнало чудовището. Дарен отвърнал: «Показах ти какво е да не можеш да виждаш. Може би сега ще разбереш какво е да живееш в страх, както правехме ние». Чудовището се смълчало. Без зрението си то вече не можело да лови, да плаши или да причинява вреда. Осъзнало, че е станало уязвимо. «Ако ми помогнеш да оцелея в този нов свят, обещавам, че повече няма да нараня никого», казало то. Дарен решил да му даде шанс. Вместо да го изостави, той започнал да го учи да разчита на другите си сетива. С времето чудовището станало не толкова страшно, колкото полезно, помагало на хората с необикновеното си обоняние и слух. Жителите на селото скоро забравили страха си и започнали да гледат на чудовището като на свой пазител. Дарен показал на всички, че силата на ума и добротата могат да променят дори най-страшния враг. Драги слушатели, ако искате да чувате още приказки, се абонирайте за канала. Може също да закупите книжката «Имало едно време», в която има 39 златни приказки в описанието под видеото.